И какво става, пичове? Аз съм Алкок 69 и това е 6-ти епизод от New YouTube Survival. Така. Чакаме да зареди. Между другото, може за 7 февруари, защото тогава имам рожден ден, да си купя телефон. Най-вероятно, защото имах смарт Sonic телефона, ама ги щупих. Развалиха се. И може да купя телефон и може да има влогове понякога. Ако ще ходя някъде или примерно изведнъж ми се направи някакъв влог и просто ще го кача. Ще го направя и ще го кача. Малко прекъсване имаше тук с микрофона. Не прекъсвам съвсем микрофона. Това ще е тук. Добре. Ето. Single player. Какво да правя този епизод? Преди се. Точно не на хард. Вау. Да. Надявам се на вас да не ви лаги, защото на мен изобщо не ми лаги. Тук може да се оставя в стил, честно. Аз даже нямам нещо, което трябва да го оставя в чест. Така. Тук последно знам, че е 5-ти епизод, когато забравих да спусна микрофона. Но няма проблем, нали, да не си го пускам. Така. Да, записвам. Не знам какво да правя в този епизод. Добре, да се пичи. Трябва ли да копам? Да, си взема копам. Имам 3 кирки, така че надявам се да ми стигнат. Така. Също. При тук намерихме и кол, което не е зле. Така. Гласа ми може да е малко по-друг, защото събудих се и веднага почнах да снимам. Ще снимам около 3 епизода напред, защото сме надаскало и да, нямам време да седна на компютъра и да снимам епизод. Само сядам, за да ги кача, нали? И за това. Така. Тук имаше пак редстоун, да. Извинете. Така. Добре, няма повече.
24 редстоун до около. И от тук ще го продължа напред този път. Мисля, че така трябва да е. Не пено нагоре. Така. Да, така е. Но това няма смисъл да го правя така. И сега, докато не намеря нещо, добре, пак е редстоун. Добре, да спе с този редстоун игра. О, шит. Добре. Упи. Първите ни диаманти за този survival. Дано да са поне 5. Това е прекрасно. 6 диаманта. Толкова колкото исках. Между другото исках 6 диаманта. Само заради това да направя как беше сега? 3 за кирка, 2 за енчантинг и 1 ми остава за лопата. И тая лопата ще се пробва да я енчантна с Efficiency и Unbreaking, за да стане много бърза и тук отпред, където трябва да изравнявам, да го изравнявам. И да. Отивам да ги направя тези неща. Не. Паме. Достигнах моята цел. В смисъл, намерих си диамантите, които искам. Добре, вън е тъмно. Долу горе май. Спомните. Така. Качвам се. Така. Трябва да нямам. Но аз нямам ферма за живот. Не за живот, няма ферма за крави. И тук наблизо, ако има крави. Опа. Тук май крави няма. Не, вчера, 3 или 4 епизод, тук видях, че има крави. Къде ще изчезнат така? Или съм ги убил? Добре, май ще се ходя на експедиция за крави. Нека да се направя кирката. Не знам местата. Така. Една лопата. И 2 диаманта за енчантинг. Добре, доволен съм от това. Направих си инструменти. Диамантени. Това ще ми трябва за обсидиан. Аз лава знам къде има. И там. Това ще стои така. Добре, това мисля да е за този епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, палец нагоре. Абонирайте се, коментирайте, гласувайте и до следващия път. Bye bye.